Хелмут Дитрих прави предизборно изказване против превъоръжаването и атомната политика на европейските страни. Група терористи, невидимо насочвани от провокатора Емануел Старк, са планирали убийството на Хелмут Дитрих. Хенрих уверява бившата секретарка на Дитрих, че операцията ще бъде проведена без да бъде застрашен неговият живот. Благодарение на нея, терористите проникват на приема след избора му и убиват Хелмут Дитрих. Полицията ги преследва. Една от колите на терористите, предварително заредена с взрив, с цел да се прекъсне нишката, експлодира. Разбира, че останалите терористи са заминали за България. Клеър Спилбърг снима рекламния си филм за Черноморието и следи всяка стъпка на терористите в България. Майкъл Хамилтън заплашва комисаря, че ще загуби дъщеря си, ако замине за България и продължи следствието. Междувременно генерал Дамянов и неговият отдел са открили присъствието на терористите на българското Черноморие. Комисарът Мюллер пристига в България с молба за съдействие.
се, другар генерал, че отново ще започнат техните безкрайни разговори за съвместна дейност. За да ги завършим на съвсем различна тема. За сега визитата е неофициална. Те сами ще дойдат до истинския проблем. Разрешете, другар генерал. Чакат ви. Да. Добре дошли, господа. Другаро генерал, разрешете да ви представя комисарят Мюллер и неговия сътрудник, инспектор Кол. Господин комисар, полковник Първанов, майор Пеев и мои сътрудници. Благодаря ви, генерали, за готовността извънредно да ни приемете. Ако си спомняте, господин генерал, ние се познаваме. Съвършено верно. Заповядайте. Господа, моля. Български коняк, руска водка, уиски. С ваше позволение, за вас водка. А за вас уиски. Не сме променили навиците и шегите си. Тъжното е това, че различията ни не са само в питиетата. Надявам се, че няма да останем само с чаша в ръка. От вас зависи. Отпечатък от паспорта на Емануел Старк и Емануел Родригес. Билета беше в паспорта на Родригес. Ще се запознаем с проблема. Предлагам да се видим още утре сутринта. Среща в 9 часа. Немска точност. Нашите сътрудници ще уредят процедурата. Моля. Винаги при среща партньорите ни говорят само за точност, като че ли немците нямат и други качества. Точността понякога липсва на южняците. От учтивост, може би трябва да закъснем 15 минути. На немци това никога няма да простим. Моля. Не съм очаквал, че някога ще се срещнем и то по такъв повод. Терористи. И аз не мислех, че ще ги търся в България. Престъпления, извършени в Германия, престъпниците, хванати в България, а виновниците? Кои са истинските виновници? Интересува ме това, което има връзка с следствието. Аз съм от полицията. Тогава на здраве. На здраве. Да свалиш тия черни дрехи. Тук хората плуват, карат водни ски, веселят се, а вие чистачката не пускате. Това ли искаш да ни съобщиш? Носим ми малко вестници. Я погледни. Къде си ги взел? Продават ги във всеки хотел. Значи сме обречени. Като Хенрих. Ама и ти защо не седна в тяхната кола? Хенрих ми каза да отида прием. Защото за друго не ставаш. По-спокойно. Всеки от нас е убеден в това, което прави.
Сълвия не може да ни е подвел, ясно ли е? Иначе той щеше да бъде жив, но сега е мъртъв. Откъде Хенрих имаше толкова пари? Аз му ги дадох. Сигурен ли си? Като отидеш при него, питай го. И това ще стане. Ще попитам нея. Тя сигурно знае. Кажи, откъде взехте парите? Отговаряй. Откъде ги взехте? Отговаряй, като те питам. За колко ни продадохте с Хенрих? Аз продадох само един човек. Хелмут Дитрих. Колко е тихо морето? Спокойно. Няма акули. Няма. Нито в морето, нито на сушата. От време на време прииждат. Това е вилата на нашите приятели. Но около няма жива душа. Моите момчета ги следят денонощно. Господин комисар, защо не потърсите съдействието на вашето посолство? Ако правилно съм ви разбрал, да, правилно. Във всичко се съмнявам. Ето вижте. Вижте тези двамата. Тези двамата ли? Те имат бразилски паспорти, но говорят чудесно немски. Цялата четворка ще бъде ваша. Само трима са. Четвъртият пристигна с кола. С брада. Посрещна ги на летището. Господин Мюллер, знаете ли защо тези хора дойдоха тук? Струва ми се, че не познавате тези, които преследвате. Аз съм полицай. Какво ще стане, ако всеки извади пистолет и започне да стреля? Срещу този, който не е съгласен с идеите му. Извинявайте. Погрешно ме разбрахте. Аз вярвам във вашата честност. Господин генерал, винаги съм се ръководил само от едно. От законността. Само от нея. Тя е над мен, аз съм нейн служител. Не мислете, че и на мен винаги ми е леко и лесно. Известно ми е, че съм черен не само във вашите очи, а и в очите на американците. Но въпреки това се боря. Боря се за своята правда. Правдата на комисара Мюллер. Thank you.
Стайер на 11 април, заедно с 5 други съучастници, е предприел атентат срещу председателя на съдебната камера в Западен Берлин, Гюнтен фон Дренкман. Взела участие в отвличането на християн-демократа Питер Флоренц. Търсен от австрийските власти заради отвличането на виенския търговец Палмес през 1977 година. На 27 май тази година е бил освободен от терористи чрез заплаха с оръжие от следствения отдел на затвора Моабит. Заповядайте, дорогой генерал. Това са последните данни на този терорист. Същият терорист, който ние ви предадохме. Да, знае, разбира се. LZ-104 се отправя към пистата. Чартерният самолет се приземява на резервната писта, другаро генерал. Тръгвай. Специалната команда на Федералната гранична полиция е на ваше разположение, господин комисар. Не на мое разположение, а на разположение на генерал Дамянов. Вашите нареждания? Акцията ще се проведе от наши и ваши оперативни работници. За сега са необходими 6 човека, които заедно с помощниците на комисаря Мюллер и работниците, които аз ще предоставя на ваше разположение, ще проведат операцията. Всички български оперативни работници знаят немски. Чакам ви. Останалите да бъдат в готовност.
Е, господа, заповядайте. Сега ще видите материала. Ето го, направо от лабораторията. Господа, можем да започнем. Мюллер е вече в София. Добре, тогава значи сме готови. А нашите приятели са във Варна. Слизат от самолета. Ето как прекарват времето си. Слънце, море, водни ски, лодки, къпят се, почиват си. Изобщо, ваканция. Спилберг отлично си е свършила работата. Вероятно, вече и Мюллер е при тях. Там е, въпреки моите усилия. Толкова по-зле. Най-после трябва да разбере, че те се чувстват в тази страна като у дома си. Чувстват се добре, съвсем спокойно. Безспорно, скандалът е очевиден. Повярвала, че сведенията, които си ми дал, са достоверни. Работата е там, че е заминал не по нашите сведения. Съжалявам, но трябва да бъде отстранен. Филмът е готов. И трябва да се излъчи, докато българите не са усетили. Докато не са ориентирани. Един телефон от Слънчев бряг до Западен Берлин и Европа ще забръмчи като кошер. Но Мюллер очевидно ще се опита да попречи. Жалко за него. Такива като Мюллер свършват често в кланицата. Страшното е, че твърде често говедата сме ние, господин адмирал. Колкото и да е печално, това е истината. Това са последните материали за Спилберг. В Чехословакия пристига неканена и клевети. В Унгария е първа сред лагера на контрреволюционерите. В Ливан, при агресията на ционистите, нейните репортажи изпреварват всички телевизионни компании. Интересно, при убийството на Дитрих присъства на коктейла. И сега е тук у нас. Погледнете. Пуснете видеозаписа. Дръжте ме в течение. Аз сега да излезе малко на въздух. Гостите са на морето. Чувстват се добре. Ходят на плаж, карат скутери и водни ски, правят си снимки. Всичко е наред. Имам впечатление, че пресата избърза с информацията за убийството на Дитрих и прибиваването на убийците някъде на изток. Присъствието на Мюллер тук може да обърка цялата ваканция. Свърших. Ще се обадя пак.
Какво ще наредите, другар генерал? Към вилата. Нещо ново? Западните вестници публикуват снимка на колата, с която групата на Рита Хайнбург е стигнала до летището. Колата са намерени оръжие, план на района около жилището на Хелмут Дитрих. Освен тези доказателства, журналистът е прибавил и списък на излетелите след това самолети. Клер Спилберг отново се върти около вилата. Другаро генерал, не е ли време да поискаме разрешение от прокурора да конфискуваме заснетия материал? Защо? Снимат курорта, правят реклама на Черноморието. Тя с нищо не е нарушила нашите закони. Търсите ви, другаро генерал. Слушам. Спревариха ни, другаро генерал. Така? Съобщиха в Берлин. Така? А останалите? Те са в бистрото. Да, ще дойда. Първанов незабавно да проведе операцията. Господин комисар, преди половин час западен гражданин се е обадил, че е разпознал терористите тук. Те се разхождат необезпокоявани по плажа. Представете си, карат скутери и водни ски, правят снимки за спомен. А ние вече 4 дни подготвяме операцията. Казвам ви това честно. Като на професионалист. Вие знаете какво значи това. Наложи се да проведем операцията. Орел тук штука. Потвържденията, че Спилберг продължава да наблюдава и снима са точно. Thank you.
Я да видя, що ти си лос! Пазъл! Дай да бъдем, подържи се! Ръките с мои! Дай, брат Метин. Полиция! Отвличат ни! Това е насилие! С какво право? Всичко е успешно. Тръгвам. Револвер Реом, калибър 38, специал с кобур. Портфейл с валута. Револвер Реом 38, специал. Картечен пистолет АМ 9 мм. 9 мм. Револвер Астра 38, специал. Пълнител с патрони. Кутия патрони 38 специал. Астър 38. Автоматичен нож стилет, патрони 38 специал. Пълнител и носачи за револвери. Представител на българските компетентни власти. Не искаме да ни връщате обратно. Не разбирате ли? Ние сме революционери. Да. Не ни предавайте! Не ни предавайте! Искаме политическо убежище! Самолета ще ви приеме полицията на вашата страна. Вие разбирате ли какво правите? На кого ни предавате? Те са и ваши врагове. Разбирате ли? Не желаем. Ние искаме политическо убежище. За нас вие сте криминални престъпници. Убирате банки, убивате беззащитни хора. Това не е революционна борба. Много от вашите другари го разбрах. Време е вие да разберете, че сте оръжие в чужди ръце. А кой ви финансира? Кой ви изпрати тук? Защо дойде телевизионен екип да следи и заснеме всяка ваша стъпка? Политически борци, обикновени убийци и терористи, които не бяха подхвърлени, за да се представи България като център на международния тероризъм. Не съм дошъл да споря с вас. Свърших.
трябва да изпълни законите на Народна република България. Чакайте! Искам да дам писмени показания. Какво е това? Искаме политическо убежище. Вие разбирате ли това? Те са и ваши врагове. Вие сте демагози. Искам да дам писмени показания. Отведете ги горе. Да застанат там. Свалете му билетниците. Нека даде показания. Не стреля! Дежурните хеликоптери да излетят по посока на беглеца. Да проследят зелена кола, такси, марка Жигули, ВЛ-2933. Колите на КАТ да блокират трасето. Да блокират трасето. Да не се стреля. Повтарям, да не се стреля. Дежурните коли на КАТ. До дежурните коли на КАТ. Проследете го отблизо. Проследете го отблизо. Отклонете го в глухия път към Калиакра. Към Калиакра. Не допускайте пътни инциденти. Не поставяйте препятствия. Не поставяйте препятствия. Не стреляйте. Беглеца да бъде заловен жив. Разбрахте ли? Трябва да се подчините. Внимание! Отклонете колата в глухия път. Повтарям, отклонете колата в глухия път. Слушам. Отклонете колата в глухия път. Отклонете колата!
бунтарството е невъзможно. Пътят е без изход. Преди да се разделим, искам да ви покажа някои неща. Капитан Огнянов, пуснете видеозапис. Клер Спилберг посреща терористите на аерогарата. Тя знае точната дата и часа на тяхното пристигане. Както виждате, екипа на Клер Спилберг поставя микрофони за подслушване във вилата на терористите. И ние сме се погрижили да няма изненади. Господин комисар, изглежда, че плана на известни среди е бил да покаже как безгрижно живеят терористите на наша територия. Кому е било необходимо това, господин комисар? Кажете кому? И защо вие дойдохте у нас? Това е един безпрецедентен случай на злоупотреба с гостоприемството на нашата страна. Ако щете, и с нашето сътрудничество. Капитан Огнянов, предайте касетите на господин Милер. Заповядайте. Подарък от генерал Дамянов. Пазете го, господин комисар. Благодаря. Благодарете на генерала от мое име.
господин комисар. Това намерихме във вещите на Рита Хайнбург, приятелката на Хенри Хаусман, вторият човек, който е бил в взривената кола. Кенеди с Блякпул. Алдо Моро с Блякпул. Алиенде с Блякпул. Вие ли сте Габриеля? Дойдох за оръжието. Елате. Хайде, аз съм. Идвам. Нося ти подарък от Черно море. Дано ти хареса. Чакай ме. Татко, идвай си по-скоро. Как си? Аз съм добре, само че кучето изяде два бомбона. Така ли? Чакам те, идвай си по-бързо. Хони, татко си идва. Идва си, идва си. Уважаеми дами и господа, представители на радиото и телевизията. Група терористи, най-опасните между които Тил Майер и Рита Хайнбург, са арестувани в България. И днес с чартерен полет са върнати във Федералната република. От името на Министерството на вътрешните работи на страната ни, разрешете да благодаря на нашите български колеги. Българска телевизия, Иван Гарелов. Моля ви за по-подробна информация относно събитията в България. Уважаеми дами и господа, позволете ми да ви представя шефа на нашата специална група в България, инспектор Мюллер. Дюмонт, хер Мюллер, как се чувствате като герой на деня? Унита, ще споделите ли някои факти с нас? Нью Йорк Таймс, тези терористи не са ли хора на Кремъл? ABC, хер Мюллер, как се отнесаха към вас в България? Радио Телевизионе Италиана, съвместно ли работиха българската и немската полиция? Радио Коста Рика. Смятате ли, че може да бъде ликвидиран тероризма? Дивохи, а не дължите ли успеха си на българите?
господа, аз съм готов да дам изявление по всички канали на телевизията. По-настрана, моля ви. Ще направя сензационни разкрития. Господин Вайдемар, предпочитам вашия канал. Вие се досещате защо, нали? Информирам тази вечер кой ръководи или по-точно кой манипулира терористите. Аз събрах достатъчно доказателствен материал. Той е тук. Ще ви покажа и снимките на един човек, който носи смърт. На всеки. До когото застанеш чаша в ръка. Разбира се. Каня ви на моя канал, господин Мюллер. Още тази вечер. Няма ми нищо за крие. А всички вас каня в телевизията. Е, до довечера. До довечера. Довиждане, за сега. Включи радиото. Кенеди с Блякпул. Алиенде с Блякпул. Алдо Моро с Блякпул.